причини. Сега обаче рязко сменяваме темата и отиваме в икономиката. При мен е Петя Георгиева, икономист, Института за пазарна икономика. Здравейте. Здравейте. Темата. Подразбира се, че висшето образование е ключ към доброто представяне на пазара на труда, почти гарантирано избягване на безработицата и намиране на желано и добре платено работно място. Означение обаче да оценим конкретния размер на това предимство, колко по-висока е заетостта на висшистите, колко по-ниска е тяхната безработица, тъй като коректните измерения могат да мотивират решенията дали и колко си струва инвестирането на допълнителни от 4 до 6 години в придобиването на висше образование. Напълно ясно изглежда, че да имаш висше образование би трябва да може да ти гарантира по-висока платена работа и по-сериозна заетост. Защо се налага тогава да правим такъв тип изследване? Изследванията обикновено искат да покажат дали това, което очакваме, наистина се случва. И това е нашата цел. Наистина ние очакваме хората с висше образование да са по-заети, да имат по-ниска безработица, да участват по-активно на пазара на труда, съответно да получават и по-добро възнаграждение. Така че нашите изследвания наистина доказват това. Въпросът е колко по-изгодно е да имаш висше образование в сравнение с другите образователни степени. И определено в България все още предимството на висшето образование е значително, както по отношение на заетостта, където разликата между заетите с висше образование, такива, които нямат висше образование, около 30%, но също така и в безработицата, където всъщност се оказва, че ако човек има висше образование, той реално погледнато няма как да бъде безработен. Или поне не дълго време, или поне не структурно. В смисъл такъв, той винаги може да си намери работа и освен това тази работа ще е много-много по-добре платена. Около два пъти по-високо е заплащането за висши. Сега за всички специалности ли говорим, завършващи висше образование, защото се завършват стотици специалности на година? На този етап по отношение на доходите не сме правили конкретни изследвания. Дали има различия? Най-вероятно има такива различия по отделните специалности, но нашите изследвания показват общо и масово по-високи възнаграждения. Необходим е малко по-детализиран анализ, за да видим къде е това предимство е по-високо, но като цяло все още България има огромни предимства. Индивидуално за всеки конкретен студент, независимо къде и какво точно той се образова. Да, разбирам ли правилно, структурата на безработните, между другото безработицата в България все още мисля, че е на историческо ниско ниво. Точно така. Не се откриват сериозен така масив от хора завършили висше образование, по-скоро говорим за хора с по-ниски образователни степени. Да, нещо такова се получава. Безработицата при висшистите около 2%. Тя е в резултат на това, че те си сменят работата. Така наречена циклична безработица, променят се, няма структурен характер, не е свързан с това, което се очаква от гледна точка на икономиката и нейната позиция. Съответно, не стои така въпроса с заетите, с особено тези, които са с основно и по-ниско образование. Там проблемите са много по-значителни, много по-сериозни. Горе-долу като какъв брой хора говорим за все още завършили само основно образование, т.е. до 8-ми клас или по-надолу? Трудно ще съществува такъв сериозен брой хора? Има такъв сериозен брой хора. Висшистите са около 40% от населението. Някъде над, може би, 50% имат средно образование, но има и една значителна част от хората, които нямат все още основно образование, това е завършен 7-ми клас в момента, а има дори хора, които имат завършен 4-ти клас, което наистина ги поставя в изключително неблагоприятна позиция на пазара на труда. И съответно и много по-неблагоприятен изглед в това какви са техните житейски възможности във всяко едно отношение. Тези неща се променят във времето, тъй като образованието е изключително достъпно. Все по-малко ученици отпадат от училище, както знаем по данни на Министерството на образованието и науката, но въпреки това има и такива. Самият факт, че образованието е вече доста достъпно, особено знаем, има идеи за напълно безплатно висше образование и така нататък, не отнема ли от неговите конкурентни предимства, имайки преди, че всеки, който пожелая, може да завърши? Сега как завършва, с какви знания излиза от университета, съвсем друга тема, как българските университети подготвят студентите? Забелязва ли се отношение на пазара на труда към качеството на завършеното образование? Тоест има ли корелация между това университет, специалност, въобще как си завършил спрямо високата заплата? Интересното е, че все още предимствата са много високи, но това да имаш висше образование спрямо останалите. Тези предимства във времето лека по лека намаляват, което е нормално поради масовизацията основно на висшето образование у нас. Ние вече сме достигнали едни доста значими нива на висше образование на населението в възрастова група 19-35 години, която интересува Европейската комисия. Въпросът в случая обаче е какво е качеството на висшето образование. Това е всъщност ключовия въпрос у нас, тъй като когато разширяваш системата и отваряш нейния вход, в нея попадат все повече хора, които в крайна сметка започват и не завършват висше образование.
Все повече и по-широки специалности има, за които е много трудно да кажем, че те са качествени, имат смисъл да отделяш 4 до 6 години от живота си, за да ги получиш. След това реализацията на пазара на труда не е изисква определено специалност, която ти си завършил в университета. Именно това са въпроси, на които вече държавата трябва да обърне внимание, тъй като у нас наистина голяма част от образованието е държавно финансирано и то е много сериозно държавно финансирано. До каква степен високите нива на заетост на хората, завършили висше образование, корелират с пренатегнатия пазар на труда в страната в момента? Знаем, че демографската ситуация, икономическата ситуация правят така, че работодатели са длъжни обществото да наемат всеки, който желая да работи при тях. Да, така е. Наистина то се вижда в нивата на безработица, които са крайно ниски. Защото ако вземем Западна Европа, например, има доста по-сериозен процент хора, които взимат висше образование, които нямат чак така разлика в нивата на заплащане и работа безработица. Точно така, да. При нас още разликата е много значима. Наблюдаваме повишаване и на заетостта и на заплащането на хора с средно специално образование. Това са професионалното образование. Така че там все още има какво, нали, да се постига, ако човек получи такова образование. Те са много по-близко до висшистите, отколкото тези с средно общо образование. Въпреки това обаче има смисъл в България да се учи висше образование. Има накъде все още да си разширява системата. Просто трябва сериозно внимание да се обърне на качеството и какво се предлага от страна на университетите. Знаете, ние сме една от страните с най-голям брой университети спрямо населението. Голяма част от тези университети по рейтинговата система всъщност не отговарят на техните, да кажем, партньори. Разликата в това, което се предоставя в различните университети, е много значима все още, но тъй като студентите са стимулирани от гледна точка и на пазара на труда и на възнагражденията да придобиват висше образование, те, разбира се, ще изберат най-лесния начин това да се случи, така да се каже, безболезнения. При всички положения е добре студентите да имат стимул да влизат в университети, да последва някакво последващо обучение, въобще да се развиват интелектуално и образователно. Стимул обаче не трябва ли да създаде държавата и за изместване на погледа на студентите към някои определени специалности, особено имайки предвид ситуацията на пазара на труда и ситуацията в индустрията въобще на пазара на работодатели. Знаете за какво говоря? В момента се влизат едни хора масово с високи оценки, специалност психология, да речем. В същото време индустрията жадува за инженери. Точно така. Това се наблюдава. При една почти напълно финансирана от държавата система е нормално студентите да избират и да подбират специалности, които на тях им се струват интересни, но които по никакъв начин няма да доведат до реализация в, как да кажа, необходими за икономическото развитие сфери. Инженерите са много добър пример. Как да се справим с това? Единият начин е чисто пазарно ориентиран. Да оставим студента да финансира по-голяма част от своето висше образование, така избора, който той прави за специалност и за университет, където завършва, ще бъде много по-силно мотивиран от качеството, което съответния университет предоставя. Другата възможност обаче е по-силен контрол върху университетите, какво те предоставят от гледна точка на акредитация. Има цяла агенция за акредитация, която трябва да се занимава с това да оценява качество, тя трябва да се занимава с това да ограничава специалности и направления, които не предоставят съответното качество на пазара на труда. За съжаление, нашите наблюдения са, че това не се случва в пълен ефект. Колко университети има в България? Над 50 бяха? 51. Какво правим с средното образование? С средното образование, до каква степен то играе роля при избора на университет след това? До каква степен играе роля и на пазара на труда след завършването на 12-ти клас? Имам предвид особено следното. България е една от страните с най-малко математически гимназии в цяла Европа. При всички положения знаем, че хората, които завършват математика, математически профили, след това на пазара на труда се реализират много по-лесно, с много по-високи заплати. Трябва да се направи нещо и по този въпрос. Правили сме много изследвания на това какво се случва с математиката. Математиката в момента е, как да кажа, все повече спада интереса към това да се учи математика в средното образование, да се постигат по-високи резултати. Всички сме чували за нашите олимпийци математици, но това са абсолютни изключения. В по-голямата част от математическите гимназии в страната, регионалните математически гимназии, се влизат много ниски резултати. Учениците, които излизат, не продължават своето обучение в математически или инженерни специалности, за съжаление. В момента има няколко проекта, които искат да стимулират така наречените STEM паралелки, STEM преподаването изобщо в средното училище, но сега не виждаме такъв ефект, за съжаление. А това изключително зле се отразява както на учениците, на техните познания, на техните умения, така и на тяхната реализация по-късно, в съответно специалности, които наистина са необходими, ще водят до по-добро заплащане на пазара на труда и съответно ще водят до по-добро икономическо развитие.
ако направим едно лъжко сравнение, да речем през 96-97 година, средната работна заплата в България е $5 96-та година. В момента е около, не знам, 6000% по-висока. Може ли да се каже, че през това време имаме от такъв сериозен ръст нагоре на хората, завършили висше образование? Т.е. може ли да се направи корелация между по-доброто образование на хората колективно, като общество, и увеличаването на брутния вътрешен продукт, разпределението му като икономически единици върху всички нас? Да, разбира се, има такава връзка, има такава корелация. Тя е много сериозна, тя е много по-сериозна за хората, завършили висше образование, отколкото тези завършили средно. А да не говорим за тези, които нямат средно, имат по-ниско образование. Връзката е много ясна, тя е изключително добре се вижда. Всяка допълнителна година образование води до увеличение както на доходи, така и дори на брутния вътрешен продукт. И тези неща се изследват, налични са, наистина са видими в икономиката. Добре, много ви благодаря. Петя Георгиева, икономист, Институт за пазарна икономика. Чухте, коментирахме предимствата на висшето образование. Двойно по-високи заплати. Учете, научете и мислете какви специалности избирате. Икономиката ни има нужда от определени специалисти. Те винаги ще получават повече от другите. Сега реклама.